Ива от сутрин до обед. Казвам сега добро утро от студиото на Неда Дойчинова от прословутия, както тя се изразява, блог в Овча купел, до който има общежитие за бежанци и мигранти. Здравей, Неда, много ми е драго да си тук. Здравейте, добро утро. Само да кажа, че общата ни фамилия до сега не сме разкрили да водят до роднински връзки. Всъщност, това, което се случи, че ти ми написа един мейл, предполагам, че са го пуснали до то повече журналисти, за начина, по който се чувствате вие, живеещите в Овча купел, точно в този блок, в непосредствена близост до общежитието за бежанци. Разкажи така, общо взето, какво се случва с вашия живот, как живеете вие и защо стигнахте от това да пишете до институции, журналисти за промяна на нещо и то спешно? Ситуацията в нашия блок или около нашия блок, така да се каже, е много динамична и бързо променяща се. Това, което беше преди месец в района, е съвсем различно от това, което беше вчера. И коренно различно от това, което беше преди 7 години. Когато аз отидох да живея в този блок, както и всички останали мои съседи, се настанихме там с ясното съзнание, че в непосредствена близост до нас има център за бежанци. Така, доколкото сме запознати с определението за беженец, това са хора изстрадали, които търсят закрила и по-мирен начин на живот. Mm-hmm. Никой от нас не е имал никакви притеснения относно съжителството с тези хора. Вие казахте и прочетохте част от писмото, в което се казва, че много от нас много пъти са помагали на тези хора, носили сме омалели дрешки, съседки са купували памперси на децата, шоколадчета в кварталните магазини и така нататък. Постепенно ситуацията започна да се променя. Някъде около преди 2 години започнаха проблемите с силното замърсяване около района ни. Предполагам, че хората, които са настанени там, вече са се увеличили. От преди 2 години се започнали да се увеличават като брой? Ами, както казах, е много динамична ситуацията и броя на настанените в това общежитие не е постоянен. Доколкото съм запозната, те имат право да живеят там някакъв определен период от време. Mm-hmm. Тези, които искат да останат тук, излизат на външни адрес и опитват се да се интегрират, така да го кажем. Нали? Започват работа, водят си децата на училище и така. Добре, както тук беше написала и в писмото, ако преди това в 23 часа си звънява на 4 човека, които долу слушат арабска музика на 112, за да се прекрати това, ти си с малко дете. Днес вече, ако видиш хора, които са по-малко от 80, не се впечатляваш. Да, от пролета насам така почна да става ситуацията доста ненормална, ако мога да го кажа. Тази пролет, да? Да, тази пролет. Може би най-интензивно беше есента. Най-големите струпвания на групи, състоящи как се държат те? От мъже. Ами, те се държат, може би, типично за техния манталитет, както всички вече сме наясно какъв е той. Дори самото събиране на големи групи е много присъщо за тях. Държат се, както предполага да се държат млади мъже на 80. Кажи са, свиркат ли ви, закачат ли се? Да, подсвиркват, закачат се, правят сексуални намеци, научили са някои думички на български язик, някои на английски. Как се чувстваш ти от това, не само ти, хората във вашия блок, младите жени там? Неприятно. Неприятно е. Неприятно е. Разказа за случка от, не знам преди колко време, но близкото минало, когато те са хвърлили камъни в двора на детската градина, която е. Да, от миналата година беше случката, съвсем залепена дори до агенцията за бежанците, детската градина, в която детето ми ходеше до миналата година. Отивайки да го прибера, заварих полиция около детската градина и оказа се, че причината е, че по децата, които играят на двора, са хвърлени камъни и съответно учителките са поискали помощ от полицията. Продължаваме след малко, докато осмислим тези факти, да живееш с такова напрежение, страх, несигурност, включително и замеряне на деца от детската градина, са неща, които се случват сега и тук в София. Може би не ги знаете и не сте ги чували, но да, те са факт. Ето защо Неда Дойчинова и нейни
роднини, така са граждани, не ми са кооператори, се казва. И съседи. И сте били в петък на специална среща. За нея ще говорим след мъничко за това как реагират градските и държавните власти на това, което случва с хората от вашия блок. В нашия ефир. Сега продължаваме да си говорим с Неда Дойчинова, от както тя се изразява прословутия блок до бежанското общежитие в Овча купел. За да си представите района, това е в непосредствена близост до нов български университет, улица Монтевидео, нали така, Неда? Да, точно така. Преди малко се заговорихме за това, че буквално ситуацията е доста динамична, но от пролета тази година количеството хора, които се изсипват около вашия блок и съответно в общежитието, драстично нараства. Ние сме снимали, ти си снимала тълпите, ще ги публикуваме във Фейсбук. Говорихме си за подсвиркванията, сексуалните намеци, заплахи, камъни, които са хвърлени в двора на близко стоящата детска градина. Казваме, че има и още една голяма промяна в замърсяването около блока. Така го обясни по-конкретно за какво. Замърсяването около блока може би отново е... Притеснявам се, че пак ще ми кажете, не ги оправдавай. Може би обясняваме това на друга култура. Техен манталитет, да, друга култура е, те излизайки от магазина, купили си нещо пакетирано, не смятат за необходимо да потърсят кошчето за буклук, което се намира на три крачки от тях, просто го пускат там, където са си отворили вафлата, например. Факт е, от месеци вече, факт е редовното почистване на района ни. Ние не твърдим, че не се почиства. Ние твърдим, че те замърсяват много повече от нормалното. Да речем, поведението, да речем, на българите. Да, точно. Каза, че какво е това таха руши? Ми попадна ми една информация, не мога да съм сигурна колко е вярна наистина. Английско издание, което твърди, че цитира немски вестник Велт или нещо подобно беше. Става въпрос, че това е, да, става въпрос, че това е така секс-игра. Игра, наречена тахаруш или нещо подобно, може и да бъркам думата. Тя представлява скупчването на повече на брой млади мъже. За арабска игра говориме. В центъра на кръга е главният участник, заградили, нали, една или две жени. В следващия кръг са зрителите, в най-крайния кръг са тези, които отвличат вниманието на останалите, които са наоколо. Доколкото разбрах, такива случаи са регистрирани 2011 година в Египет. Случило се с западноевропейски журналисти на площада по време на арабската пролет. Това се случило реално и в Кьон, доколкото разбирам, или нещо доста подобно? Нещо подобно, да. Нещо подобно може би е това, което се е случило в Кьон. И така имаме, може би, основания да се притесняваме, че ако тези тълпи продължават да се събират пред блока ни, нещо подобно може да се случи и на нас. Как живеете? Как се чувствате така? Какво се промени в поведението ви в последните две години и особено сега? Какво се промени? Промени се това, че 22 годишни момичета вече не се прибират в 8 часа вечерта сами до блока си, или родителите им ги чакат на спирката на градския транспорт, или си взимат такси, което да влезе до входа, до вътрешния двор на блока ни. Промени се това, че 7, 10, 12 годишни деца, живеещи в нашия блок, вече не ги оставяме сами да играят във вътрешния ни двор. Не ги пускаме сами до магазина, при положение, че не се налага дори улица да пресичат. Това се промени. Затворихме се, прибираме се по-рано. И така. Добре, миналия петък сте имали среща, т.е. този петък, който сега отмина, с градските власти. След малко ще ви кажем с Неда какво са решили те и всъщност за какво се борите, как да върнете живота си обратно, свободата си, желанието да се чувствате по... как да кажа, спокойни в собствения си град, в собствения си дом, на собствената си улица и да не ви е страх непрекъснато за децата ви.
Елтън Джон в ефира на Радио FM Plus и сега Неда Дойчинова. От известно време така вие се появявате по медиите, казвам ти и твои съседи от Овче Купел, блока точно до Бежанското общежитие, за да кажете как се е променил живота ви, че ви е страх, че живеете в несигурност, че по някакъв начин се притеснявате за децата ви. Преди малко цитира, че 22 годишни момичета вече не смеят да се приберат сами, че не оставяте вътрешния двор на кооперацията, дори 12 годишни деца да си играят сами. И така се стига до среща с властите в петък. С кого се видяхте и какво си казахте? Срещата в петък, само да уточня, че не е първата такава работна среща, която се провежда между наши съседи и властите, както ги нарекохме. Местните в случая. Да, на срещата присъстваха районния кмет на Овче Купел госпожа Семреджиева, присъстваше шефа на 6-то район, но както и други служители, заместник директора на Държавна агенция за бежанците и директора на регистрационно-приемателния център София. Имаше представители на Столична община и дирекция сигурност към нея, както и представители на дирекция миграция. Какво си казахме? Казахме си много неща. Ние за пореден път бяхме много внимателно изслушани от всички. Получихме разбиране и може би съчувствие за всичко това, което се случва около блока ни. Конкретни промени, конкретни мерки, за да бъдете така подсигурени, за да върнете чувство си за сигурност вие? Конкретни мерки, да, беше поет ангажимент от страна на Столична община за монтиране на 24 часа видеонаблюдение около района ни. Засилено постоянно полицейско присъствие в района. Само че според нас всичките тези конкретни мерки, за които говорихме, са може би временно решение на проблема. Какво е вашето решение? Какво вие искате? Нашето решение, което почти беше изцяло потвърдено от всички представители, че първо причина на заслучването на всичко това, за цялата ситуация около района, е непосредствената близост на общежитието към Държавна агенция за бежанците. Ние искаме да бъде премахната първо причината за ситуацията. Тоест да бъде преместното общежитие в някаква по-индустриална зона, в която няма толкова жилищни блокове. Точно така. Това е единственият център в София, който е в непосредствена близост до жилищни блокове, детски градини, училища, университет. Ние не искаме да има жандармерия около нашия блок и да ви пазят денонощно. 5-6 полицаи, да, да ни пазят денонощно. Ние искаме да нямаме причина това да бъде наредено. Нека да обобщим още веднъж. Не да, както нейните съседи са не просто толерантни, те са били така активно помагащи на тези бежанци преди време, сега обаче количеството им рязко се увеличава. Това са хора с друга религия и поведение. Сексуални намеци, заплахи, да, така, движения с пръст през шията, което означава Ще отрежа главата, което се прави от тях към живущите в блока. Непрестанен страх за децата и младите хора в него. Това е начинът, по който в момента тези хора живеят. От тук нататък какво предстои? Да пишете до Министерски съвет? Да, бяхме посъветвани, понеже регистрационно-приемателният център е открит с постановление на Министерски съвет. Бяхме посъветвани да внесеме писмено искане за такова постановление за преместване на този център. Дръжте в течение. Аз ти благодаря, че сподели това, което сподели сега. Прави го, защото случая подпалил Кьолни, Германия, със сигурност не е случайен, и тъй като за сега в България бежанците са по-малко, не се знае дали тук няма да се случи нещо подобно, и докато сме милозливи и толерантни към хората, бягащи от войната, да сме милозливи и толерантни към хората, които са тук и искат мир и спокойствие за своите семейства. Така че да казваме и това, и то на време, за да не стане твърде късно. Неда Дойчинова в ефира на Радио FM Plus, много ти благодаря. И аз благодаря.